Почвам да катерим на север. Аля? Почвам да катерим на север. Значи да. Сърница по машките села. По този регион наистина трябва да се фърля ракета. Що? Що е красив регион? Сега на хората не са красиви. Поче няма ли някоя ракета да тества на това? Да обърка някоя ракета да тества. Смело.
откъде се объркаме, че да ни излезем в Кърлежа. Трябва да се спали на зорван, няма голем. Не, сега на час малко по-малко имаш. 7 литра по-малко имаш. Смисъл такъв. Аз го дозаредих, се сетия пари, де трябваше аз да ги дам. Не? Сложих за 17 лева, не съм сложил за 25. И? Какво ще го изчисли сега, ти държат да ми още пари или не? Ще видим крайната сметка, ще видим, изменим разстоянието, газълнак.